Правим това интервю на 26 юли 2019 година. На фона на безбрежното Черно море разговаряме с негово високо преосвещенство митрополит Антоний на тема Божий човек ли е българина? Здравейте! Добър благословен ден! Така да бъде! Божий човек ли е българина? Напоследък често се питаме, когато се изправяме пред много изпитания, които ни предлага живота. Българите са вярващи, по душа закърмени с традициите на светото православие. А що се отнася кой е Божий човек, това е естествено едно много относително понятие, защото и трудно достижимо, защото това означава, че Бог трябва да препознае някой от нас, хората, за свои чада. Така че всички ние се стремим, които вярваме в Христос, да угодим на Бога според славите си човешки сили. А що се отнася до това колко се справяме, вече оценката е от Бога, а не от човеците. Но така от религията ще ви пратя в политиката, защото вие сте представител на българската църква в европейски и бих казал там и в световен мащаб, нали не преувеличавам вашата роля? Ами аз съм митрополит на Западно-Средноевропейската епархия и представител на Българската православна църква в Брюксел, Европейския съюз. И точно за Европейския съюз иска да ви питам и Брюксел. Българина се запита доколко ние сме Божии човеци, разберете го в кавички, в контекста на Европа, защото новият Европарламент, Еврокомисия и евроотношения сякаш ни поставят на по-заден план от централноевропейските и богатите. За голямо съжаление, естествено, живеем в един либерален свят, в който като че ли всичко е позволено, всеки има право на своя избор. Това е така, но всеки пък един от нас има своята свободна воля, чрез която свободна воля избира кой път да следва. Това, че сме част от Европейския съюз, по никакъв начин не ни прави задължение автоматично да следваме едно или друго решение, защото ние сме все пак самостоятелна държава и може да изказваме своето мнение. Ето един пример, това е Истанбулската конвенция, която по всякакъв начин се опитва да бъде натрапена в България, едва ли не с дори заплахи за рестрикции от към нашата страна, така че много е важно да отстояваме нашите интереси, защото няма общи интереси. Всеки един интерес, който се прокарва в Европейския съюз, обслужва една или друга държава, а всички останали просто се присъединяват, но в крайна сметка не бива да става сляпо, без да се изследват нещата и проучват, защото знаем, че в Свещеното писание е казано, че трябва да изпитваме духовете и не винаги да се водим по инерцията на това, което се случва около нас. А изпитва ли Бог българския дух в момента, в който ние купуваме американски самолети и това е предмет на огромен политически спор и противопоставяне? Аз мисля, че тук по този въпрос църквата няма какво да каже, защото това са си политически решения. Църквата не са меси кой какво купува. Това е държавнически въпрос, но пак казвам, всичко трябва да става много мъдро с съответната компетенция. Нямам представа доколко тези самолети ще вършат тази работа, за която закупуват, така че не мога да коментирам този въпрос. Да, аз не ви карам политически, аз ви карам философски и човешки да помогнете на хората да осмислят ценностната си система. Ето, ще добавя и още един случай. Появяват се системно компромати. Апартамент гейт, тераса гейт. Сега се появи компютърна атака срещу Националната агенция за приходи и така нататък. Хората вече губят представа докъде може да се стигне. Вижте, хората отдавна, за голямо съжаление, в по-голямата си част са загубили своят човешки образ. Защо? Защото са загубили Божие в себе си, защото не вярват, защото са маловерни, защото
са се оставили по течението, без да направят минимални усилия да се опитват да подобрат най-вече своят живот в личен и духовен аспект. Извинете, че прекъсвам ваше високо просвещенство, но това индивидуална акция на всеки индивид ли е, или това е задача на цялото общество като цяло, ако щете на духовниците, които вие представлявате, и ако щете на държавниците? Ами, това е един индивидуален грех, защото няма как обществото и всеки един от нас. Ако всеки един от нас има изисквания към себе си и се стреми да бъде изряден, всички ние, които съставим това общество, ще го съставим по правилен начин, ще бъдем изрядни. Това общество ще бъде съвкупност от хора, които имат изисквания първо към себе, след това към другите. Като че към момента ние сме оставили изискванията не към себе си, а към другите. Добре, и какво ще посъветвате онези хора, които казват, благодарение на либералния модел, едни стават все по-богати, а други стават все по-бедни. И това се вижда и в България. Аз ще ги посъветвам да се обогатяват духовно, защото когато човек е богат духовно, развива своите таланти и дарби, Бог никога няма да го остави. И в материален аспект, въпросът е, че хората са алчни, хората като че ли гледат винаги в канчето на другия, и това е основният проблем. Да, махнете това Божие творение около вашето лице. Една молитва, дали ще помогне на хората да решат въпросите си, ако отиде някой в църквата, не разбирате въпроса ми като профанизация на религията? Молитвата винаги помага, тя е основна движеща сила на всеки един християнин, така че, но молитвата трябва да бъде от сърцето си, трябва да бъде постоянна, а не просто молитва по време на някакъв инцидент, на нужда, защото ние трябва да се научим преди всичко да благодарим на Бога. Когато ние сме му благодарни, Бог знае най-добре какво имаме нужда, защото по някой път ние идваме само да искаме, без да даваме на Бог. А ние трябва преди всичко да му даваме добри дела. А коя е... Хората, знаете, търсят ключ, извиняйте пак за въпроса, който звучи универсално, но когато много от хората, като биха потърсили молитва, биха отворили Google. Това добър пътеводител ли е? В никакъв случай, защото в крайна сметка в Google има всичко и добро, естествено, но и много вредни неща. Най-вече хората, когато... Що се касае до православната вяра, трябва да отидат да питат своя изповедник, своя духовник, или пък, когато не са толкова напреднали в вярата, начинаеш, нека да посетят храма и да се поинтересуват от някакво духовно лице, да ги препоръча какво да читат, защото знаем, че книгата на живота е свещеното писание, това е Светата Библия, но има и книги, които биха били полезни на хората в един начин. Добре, какво ще ми препоръчате вие? На мен пък и на нашите зрители и слушатели. Какво трябва да прочитат? Каква е молитвата, която тях ще ги пречисти, а същевременно ще даде и някакъв ключ към решаване на въпросите? Вижте, няма универсален ключ, защото всеки въпрос е много индивидуален. Всеки човек е много индивидуален. Аз пак казвам, ще ги посъветвам да отидат в храма и да попитат свещеника. А вече в разговора, който няма да бъде формален, се надявам, свещеника, преценяйки тяхното духовно ниво, ще им препоръча подходяща литература, както ние много често казваме, че за всяка една възраст на подрастващата младеж се дава определена храна, когато едно дете израства, първо се захранва с по-течна храна, след това с твърдата храна, след това по същия начин, да, по същия начин и с вярата. Добре, но... Хората често се питат, аз достоен ли съм, Божий човек ли съм, достоен ли съм да влеза в храма? Според мен всеки един от нас трябва да влиза в храма, знаеки, че е недостоен, защото всички сме грешни, и осъзнавайки това свое недостоинство, ние пристъпваме със страх и благоговение към Бога. Оттам нататък Бог на любовта, на мира, на милостта ще ни помилва и ще ни даде това, от което имаме нужда. Добре, аз, например... Не съм вярваща в класическия смисъл на думата, извинете ме, че правя това признание, но вярвам в добротата, в духа, който може да установи справедливост в общия ум. Как мога аз, например, да помоля Бог да спре престъпленията, безчинствата и насилието?
молитвата трябва да бъде конкретизирана, в смисъл персонализирана към Бога, естествено. Всеки един вярващ знае, че невъзможност за човек и възможност за Бога. Естествено, няма панацея, няма как. Просто хората трябва по-често да се молят, да се събират в храма, защото голяма и сила има усърдната молитва на всеки един от нас. Не ви отговорихте. Не ви отговорих, защото няма универсален ключ, както ви казах, и няма универсална рецепта. За да се спрат войните, хората трябва да станат като цяло по-добри всичките, защото войната е зло. Това е отнемане на човешки живот. Никой няма право. Всички трябва да достигнат до извода, който е в свещеното писание и в световните религии, че отнемането на живот не е правилно. Никой няма право да го отнеме, освен този, който го е дал. Добре, друго ми хрумва. Знаете, не искам да противопоставям религиите, но има една религия, която много публично призовава да се дойде в нейния храм, докато Българската православна църква не само, че не го прави така, но дори не ползвате и социалните мрежи или пък телевизии и радиа, за да може това да бъде по-лесно достъпно. Някак нещо еретично ли казвам? Не, нищо и това не е така, защото Българската православна църква последните години използва много често социалните мрежи, интернет сайтове. Камбанният звън е този глас. Не е нужно някой да излиза да чука по вратите или да вика по улиците. Камбаната е достатъчно силен звук да събере хората, които, когато чуят камбаната, трябва да знаят, че това е начало на богослужението и хората трябва да отидат в храма, където да се участват в самото богослужение, след това и да остават в неформален разговор с духовника. Какво искате да кажете на хората, така че да това лято да мине в мир и да пристъпим есента към, за съжаление, пак ви връщам към политиката, към следващата стъпка, избори за местна власт и те да протекат в мир? Че хората преди всичко трябва да вярват в Бога, да бъдат търпеливи и да бъдат, пак казвам, преди да осъждат, да не осъждат хората, преди всичко да бъдат взискателни към себе си, а след това и към другите. Един въпрос извън темата, сигурно ще ми откажете, но вие станахте носител на неприятната вест, че има злоупотреба с имоти в църквата. Нищо не мога да ви кажа. От това, което е известно от прокуратурата, има дознания, така че чакаме да се свършат органите, както да се свършат своите компетентни действия и след това вече ще бъде ясно на всички. Война на църковни лобита ли е това? Как се натъкнахте на това явление? Не е война на църковни лобита. Това е просто поредният опит на имотната мафия да заграби имот. В случая на църквата. Добре, и след като това се случва с църковни имоти, как тогава миряните, гражданското общество да бъде сигурно, че това не е повсеместно явление? То е. И? С молба до Бога. Ще могат ли да според хората да им бъде бъде злоупотребявано с правата и имуществото? Просто хората трябва да си знаят правата и да бъдат да не бъдат толкова доверчиви, когато става въпрос за имоти или нещо материално. Юридически по-добре е да ползват компетентни услуги, да юристи да се допитват, преди да вземат едно или друго решение. Знаете, сега изтекоха в публичното пространство сведения за много хора. Обявяват се 187 лица, но може би са повече. След хакерската атака над агенцията за Националната агенция за приходи. Само с една молба до храма, може ли човек да се предпази от злоупотреба с имуществото му, с личните му данни? Вижте, според мен, когато човек живее, доколкото е възможно, порядъчно и в мир със себе си, с Бога, няма от кого да се притесня. Така ли ще кажете на някой, ако му откраднат апартамент? Ако му откраднат апартамент, ще му кажа да си потърси правата според законите, които са в тази държава. Значи, и закона ли е Бог? Бог е, разбира се, и в закона. Защото това е Бог на справедливостта. Нека да знаем, че все пак нашето право е възоснова на римското, а римското право е възоснова на Божествения нравствен закон. Много ви благодаря за този разговор. Мисля, че бяхме полезни. И аз благодаря. Благословете ли? Благодаря ви, благослови, да си живи и здрави. Благодаря.